Зад всяко вкусно ястие в ресторанта на комплекс Търкиец се крие вдъхновение от вековните традиции на българската кухня. Различни вкусове, носещи спомени от детството, които пазим надълбоко в сърцето. Тези спомени са музата в кухнята на комплекс Търкиец. Любовта към храната не е просто удоволствие. Тя е дълбоката връзка с корените и обичаите на нашите предци. В комплекс Търкиец държим на качествените продукти, защото за нас готвенето е не само форма на изкуство, но и израз на специално отношение, топло гостоприемство и стремеж към съвършенство. Точно както художникът създава ярки щрихи върху платното, готвачът вплита аромати и текстури, оставяйки частица от себе си във всяка чиния. И така създава уникално преживяване за всеки гост на комплекс Търкиец. Кухнята е свещено място, в което главният готвач превръща всяка съставка във възхитителен кулинарен шедьовър, създаващ емоции и спомени. В комплекс Търкиец любовта към храната се простира дори отвъд вълнението от изпробването на различни вкусове и текстури. Тя разкрива нашия перфекционизъм и любов към местните продукти, за дълбоката ни връзка с Тракия. Ела в ресторант Търкиец, за да разкажем тази история и на теб.